Здравейте, приятели! Вие сте с шоуто за икономика и финанси Boom & Bust по телевизия и радио България On Air. Днес ще си говорим за бизнес платформи и мрежи, както и за същността и третирането на интелектуалната собственост у нас. Подробностите от Кузман след броени секунди. Здравейте и от мен. В първата част на днешното издание на Boom & Bust ще разберем какво се крие зад проекта Social Plus. Възможно ли е да създаде общност, в която хората да си помагат, развиват, печелят, споделят? Безспорно най-интересна тема, която ще развием с основател на проекта Social Plus, Андрей Андреев. Точно в 17 часа ще може да проследите новините до този час с Милена Милтинова, след което в 17.30 се връщаме отново в Boom & Bust. Основната ни тема този път е посветена на, забележете, интелектуалната собственост. За или против? Ще се опитаме да разгледаме от различни ъгли тази толкова необятна, но все по-актуална тема. Какво стои зад понятието интелектуална собственост? Има ли полза от юридическата и защита или ефектът за икономиката и прогреса е по-скоро вреден? Къде е границата между правата на автори, изобретатели и гражданите потребители? Примери от широкия свят и България, тенденциите от тук насетне, различните гледни точки само в Boom & Bust. Нашите гости днес са Емил Георгиев, юрист и експерт по информационни технологии и интелектуална собственост, завършил правния факултет на Виенския университет с профил Право на новите медии. Има следдипломна квалификация по международно право на интелектуалната собственост в Университета в Лондон. Друг наш гост е Атанас Костов, адвокат по търговско право и търговска марка. Господин Костов, автори на три книги, а именно Хипотези в авторското право, теория и практика, Опозиция на търговската марка, интелектуалната собственост в интернет. Преки включвания ще имаме с Владия Борисова, доцент, доктор в катедра творчески индустрии, интелектуална собственост в УНСС, менеджер международни проекти в Институт по интелектуална собственост и лидерство и експерт на Световната организация по интелектуална собственост, както и икономистът Георги Стоев, голям приятел на Boom & Bust, управляващ съдружник в Industry Watch. А сега е момента да започнем нашият разговор с Андрей Андреев. Здравей, Андрей! Здравейте! Започваме с, може би, глобалната тематика, именно бизнесът в условия на криза. Какви са възможностите? Тъй като когато са направени лошите инвестиции, които водят до кризата, да, ресурсът е оскъден. Менеджерите са много негативно настроени. Въобще никой не инвестира, всеки внимава. Къде са възможностите? Възможностите са в това да бъдеш предприемчив, иновативен, креативен. Това е според нас отговора. Аз мога да говоря предимно от гледна точка на микро, малък и среден бизнес, тъй като там имам и практика. И смея да твърдя, че наистина възможностите са много лимитирани. Те, пак повтарям, не се крият в традиционните подходи и методологии. За мен вариантите, разбира се, като цяло върху това се базира проекта, за който може би малко ще поговорим по-обстойно. Да, ще са хората да се обединят върху около някаква идея и да се опитат заедно да реализират. Тъй като вярвам, че всеки от нас има ноу-хауто и ресурса да си помогне сами на останалите. Тоест контактът от хора, обединяването на хора с различни интереси в определен даден бизнес проект, това е един от ключовете за успех. Да, сигурно вярвам в това. И от тук може да преминем и към същността на днешното предаване. Ние в Boom & Bust много се радваме, когато млади хора, предприемчиви, оформят и работят по собствени проекти. Наистина интересни неща, които за широката аудитория са невъзможни. Едни млади хора да успеят да направят един успешен бизнес проект. Така че разкажи какви са основите и започни от генезиса на тръгването на идеята, на как възникна тази идея и как се структурира целият проект от самото начало. Общо взето идеята възникна точно заради нашата обществено-икономическа действителност. Ние сме участници в нея и като потребители, и като, пак казвам, хора, които упражняват някаква форма на стопанска дейност. Сблъскахме се многократно с българската икономика, с, ако щете, с обществото, в което живеем. И в един момент се оказа, че вече ни е трудно да го консумираме този модел. И стигнахме до извода, че ние сме едни динамични хора,
които са поставени в една статика, в една статична система, в която опциите са, хайде да ги наречем малко, да не кажем никакви. Тоест, неудовлетвореността от системата ли ви кара? Това, че не сте съгласни с моментното състояние, е мотива, който иска да промените нещо към по-добро? Аз не фиксирам точно конкретната икономическа криза или финансова. Като цяло говоря за тенденциите през годините и това, което е продукт на тези тенденции в днешно време. Под система може да се разбира много неща, затова не искам да навлизам в детайли какво аз лично разбирам под система, но да кажем обществено-икономическия строй ни даваше възможността да направим това, което искахме да направим. Това общо взето беше предпоставката. Да, как възникна логично, идеята? Какво всъщност представлява Social Plus? Защо Social и защо Plus? Да. И на каква проблематика се базира? Защото много често и с наши познати, и с хора, които ни пишат във Facebook, коментираме различни подобни теми. Критиката е ясна, проблемите са ясни, но е трудно да се действа. Тоест лесно е да се говори, лесно е да се констатират проблемите, но е трудно да се хванат нещата в ръце, да се стъпи здраво и наистина да се започне проект. Винаги много съм се радвал, когато гледам по телевизията или участвам в разговор, дискусия, в която хората започват, да кажем, на принципа на брейнсторминга, нали, това в един разговор не е така дефинирано, да обменят идеи, опит, знания и да дефинират тези проблеми. И винаги съм очаквал оттам да произлезе нещо повече от теория. Понеже ние самите искахме да направим нещо повече от това да дефинираме проблемите и сами за себе си да си отговорим как да се решат, потърсихме някакъв динамичен, практичен модел, който да ни удовлетвори идеологията, философията и възгледите, така да се каже. Тъй като не намерихме, решихме да си създадем такъв. Знам, че звучи малко странно, дори абстрактно, но мисля, че успяхме. А проблематиката, в която се базираше, е... Ние си го дефинираме като липсата в днешната система, ако така, нали, го обобщим, на правилна, ефективна комуникация между страните, обекти и субекти в, ако условно кажем, доктрината, хора, бизнес и държава. За нас липсата на тази комуникация на един език, който се изгубил с годините, е един от основните проблеми, които трябва да се разреши. Къде се позиционирате вие в точно тази комуникация? Ние се позиционираме като, не като решение на тези проблеми. Самото решение, вярваме, че ни е заложено в ДНК-то. Хората и всички биологични видове, които имат разум, се обединяват в групи, глутници, племена, ята, нали, както искате го наречете, и се опитват заедно да направят нещо. Именно това според нас е решението. Social Plus го създавахме като инструментариум по-скоро за практическото приложение на методологията, която вярваме, че ще помогне за разрешаването тези проблеми. Тоест, в началото дори си мислихме, че точно тази идея, философия, ако щете, ние конкурентното предимство ни отличава. Всъщност се оказа, че точно това ни доближава до хиляди, милиони други хора, които мислят по този начин и стотици проекти, които работят в тази насок. Но с времето стигнахме до извода, че основното ни конкурентно предимство и разликата, всички останали асоциации, сдружения, стопанска, нестопанска цел, които се опитват да направят някаква положителна промяна, но за малка група от хора, е мащаба. При нас мащаба е по-различното и той според мен е този, който ще ни помогне да създадем една трайна промяна за маса от хора и бизнеси. Как? Да. Какво точно правите? Да. Към индивида ли се насочвате, примерно образовате хората или към бизнеса, свързвате бизнеси, защото говорим за платформи и мрежи? Да. И точно каква е платформата, каква е мрежата на... В IT сектора ли сте или под някаква друга форма? Точно това е най-сложният въпрос, който може да ми бъде. За да можеш, защото зрителите със сигурност в момента си казват, да, много интересно идеи, добре, това някаква мафа такава с отопшност. Идея, идеология, дали има нещо и практично. Точно това наистина е най-сложният въпрос, тъй като Social Plus като комплектовка се получи толкова мащабен, че той не може да се отнесе към определен сектор или към определен таргет. Това е една, най-общо казано, жива, динамична, отворена система, която има за цел да накара хората, защото хората са бизнесите реално, да си взаимодействат активно и заедно да търсят и да правят промяна. Тоест, как нещо от типа на социална мрежа. Нещо подобно.
и какви са разликите, защото виждам, че не е това точно. Не, в един си аспект е това, но е много друго. Тоест, какво направихме ние като теория и практика? Комбинирахме много успешни, доказани социални и бизнес модели от цял свят, като ги доработихме, разбира се, адаптирахме ги към нашата действителност един към друг и ги накарахме да работят в една симбиотична среда, в която на модулен принцип, словно казано, може да се добави и да се вади всичко, което е ефективно или не. Тоест, казвам го така, за да има някаква структура, не да не звучи толкова абстрактно, какво представлява Social Plus. Особено може да кажем, че се базира на пет основни стъпки или стълба, както искате го дефинирате. Първият, самата идея, самата философия, която носи или мисълта за някаква положителна промяна, да те накара да се присъединиш към този проект, да го наречем на този етап. Втората стъпка е ти самия да потърсиш някакво развитие, личностно и професионално. Тъй като един от основните проблеми за мен лично в България е нивото и неподготвеността, както на потребителите, така и на бизнеса. Ниското ниво не определя за мен предпоставки да се постигне нещо. Тоест образователен елемент силно изразен. Образователният елемент е силно застъпен, не е единствения проблем, но е силно застъпен, тъй като аз лично съм обиколил доста абревиатури в България, от средното и висшите учебни заведения. И като цяло това е една система, която, да кажем, не е адекватна на съвремието ни. Нека така да го определим. Тя няма как да подготви и да реализира кадри, които да са удовлетворяващи за трудовия пазар или да са позитивни в частния сектор. Затова ние много наблягаме на личностното и професионално развитие и как се случва това. Създавахме една социална мрежа, която е доста близка до повечето, които се използват, за да може хората онлайн, това са онлайн активностите, да се свързат помежду си, да общуват, да си говорят, да обменят. Но има сито, така ли? Има... Ситото при нас е как, годишен... примерно, някои от нашите зрители, ако каже, искам да участвам там, явно там хората не са абсолютно всички, са категоризирани по интереси. Как мога аз да се включа? Сито няма, но има годишен абонаментен план. Той е от 60 до 1200 лева на годишна база. И зависи какво искаш да правиш тази платформа и как да се реализираш. Той не е толкова поставен като сито, колкото, че това е ресурс, който ни трябва да реализираме проекта и сега, и като бъдещи заложени перспективи. Тази социална мрежа може да се ползва, само тук да вметна, че на базата на годишния абонамент ти влизаш в този проект, включваш се, така че той е от тази гледна точка затворен, заключен. Може да се влезе в сайта специално, когато говорим за онлайн частта, само с парола и юзернейм. Ти влизаш и почваш да ползваш информацията, която е вътре. Влизаш и какво можеш да правиш вътре. Както казахме, развитието сме го представили няколко инструмента да се случи. Това е социалната мрежа, която най-малкото може да почнеш да общуваш, да създаваш някакви социални контакти, дори бизнес контакти, т.е. някаква социална активност да има, която да те накара да общуваш с други хора. След това имаме семинари и обучения, които са доста по-различни от традиционните. Едната част са такива, които са инициирани от професионалисти в дадена сфера и тяхната идея е да поднесат някаква информация, която ще е полезна за потребителите. Отново няма ограничения. И няма допълнително за доплащане. Може да са безплатни, може да са платени. Зависимост от абонаментния план, в който е... По-скоро от човека или фирмата, която инициира това обучение. Вие само свързвате чрез платформата. На този етап, да. Ние самите също правим семинари и обучения, които са безплатни. Те са с опознавателна цел, такива, на които обясняваме какво е Social Plus. Отговаряме на този труден въпрос. И бизнес насочени, в които го представяме като бизнес. След малко ще кажа и за тази му част. Семинарите и обученията са един вариант хората да придобият някаква информация, ноу-хау или познание, който е алтернатива на традиционното обучение. Другият по-интересен вариант за тези семинари и обучения е самите хора, че могат да ги инициират. Самите потребители. Не е нужно да имаш някаква специфична практика, диплома или подготовка. Може просто да имаш знания, опит, умения, които си натрупал в житейски, в професионалния си живот и да искаш да ги споделиш с останалите. Това е по-различното, да кажем. Как ще се справите с сериозната конкуренция, примерно на един LinkedIn? Да. Където, примерно, достъпът е безплатен. И разни други подобни.
Да, подобни, нали, чисто на бизнес ниво се сетих веднага за, за LinkedIn. Да. Ако искате след малко да отговоря на този въпрос, само доразвия набързо целия проект, за да може после да ви отговоря конкретно каква е разликата и защо мислим, че ще успее. Има трудова борса, която отново е вътре в общността, има своите плюсове, разбира се, търсиш, предлагаш работа в една затворена общност, където имаш много повече информация и върху служителя, и върху работодателя. Имаш възможност да ползваш и рейтингова система, която е двупосочна, може да се рейтват и хората, и бизнесите. Има и групи за взаимопомощ и по интереси, които са на форумен принцип, в които също засилваме тази връзка между хората, хората и бизнеса. Това е първата стъпка, в която ние искаме да накараме хората от консуматори, от потребители, да видят, че могат да бъдат и инициатори. О, това е много тежка задача, между другото успех е така това с нея. Осъзнаваме какво заявяваме. Та проактивност не е много... Да. Със сигурност. Маркетинг управлява света в момента и това е система, която работи. Но тя за мен лично е проща практика, особено в общество като българското, в нашата действителност. Пак казвам, проектът е за всички направен, но не всеки е за проект. Нали, ние търсим хората, които наистина са активни, мислещи и искат нещо да променят. Този, който го удовлетворява начина му живот, може би няма да види някакви позитиви в този проект. След като сме претърпяли някакво развитие, логично е да помислим за реализацията на този натрупан потенциал, огромен, който стои скрит в нас и сме го открили. Имаме много бизнес активности, които са на първо ниво, да кажем, сътрудничество с търговски обекти, с стопански юридически дружества, при които те могат да предоставят някакъв вид ексклузивитет на нашата общност. Тук също се припокриваме с други бизнес модели, като разликата е, че ние им предлагаме едно комплексно партньорство. Ние им даваме възможност да използват възможност на социалната мрежа, на онлайн магазин, който си лично техен, на горещи оферти, даваме им рекламен бюджет, който сами управляват, сами си пускат рекламите. Тоест обединявате много по-широк кръг от... Да. Точно така, да. Създаваме нов тип обществено-икономически взаимоотношения, ако кажем, като се базираме на добре познатите и работещи практики. Пак казвам, има и много наши авторски доработки. Давайки много инструменти, освен това, че ще им закараме някакъв брой потребители N, да организират самите те и ние, при тях и различни мероприятия, крос-селс, ако щете, партията, празненства и други събития, които допълнително са техен инструмент за продажба и плюс. Имаме, разбира се, и комисионни програми, които са за хората, които не искат да създават юридически дружества или да се занимават с бюрокрация, по-скоро дори да го правят и в свободното си време. И един от най-интересните бизнес модули е Social Plus финансирането, което се базира на груповото финансиране, но отново е преработено и адаптирано специално към нашата икономическа действителност. Със сигурност ще поговорим и за това нещо с финансирането, защото може би е най-интересното от всичко. За нас лично е един от най-интересните модули, със сигурност. Възможността вие да... Възможността хората, общността да ти помогне да се реализираш. Да, т.е. вие с вашата платформа да може да улесните процеса, свързан с финансирането. Връзката, да. Да, връзката. И да. Самият модел се базира на контактите между фирмите, между потребителите, между различните категории и интересното е към момента, въпреки че не знам дали проекта е стартирал все още. Стартира, да. Стартира. Как е, в смисъл, какви са тенденциите към момента? Как го приема пазара. Да. Въпреки че е много рано, това е един проект, с който трябва търпение, но в крайна сметка да. Интересно какъв е първоначалният интерес? Първоначалният интерес лично за нас надминава очакванията. От 2 месеца сме го пуснали официално. Преди това имаше един дълъг период на тестове, тъй като софтуер е огромно, изключително сложно за изпълнение. Като ноу-хау и рамка, юридическа счетоводна данъчна също е много трудно. Но след като бяхме сигурни, че работи, го пуснахме от юли месец. Разбира се, не толкова масово, както сега ще започнем от следващия месец. И до момента се включиха около 400 човека, да кажем, и около 100 бизнеса, говоря само за София. Тъй като нашата първоначална стратегия беше да се фокусираме върху града, в който физически сме ние, за да не се изгуби контрола и да не се развидне. Лека пауза тук, за да включим Милена Милотинова с
лек полъх от новините, които започват след броени минути. Миленче? Здравейте, Влади и Кузман. Ето основните акценти от новините. Италия върви към предсрочни избори. Силвио Берлускони официално напуска управляващата коалиция. Петимата му министри обявиха, че са решили да подадат оставки, стъпвайки като повод бюджетни спорове, но несъмнено причината е възможното отнемане на сенаторски права на Берлускони след присъдата му за данъчни измами. Гръцката прокуратура днес повдигна официални обвинения за създаване на престъпна организация срещу арестуваните вчера лидер и ръководство на крайно дясната партия Златна зора. Американският конгрес отложи и здравната реформа с една година. Също така конгресмените не приеха предложението на Обама и отложиха вдигането на тавана на ФЕД с една година. В социалните мрежи у нас започна кампания за даряване на помощи за сирийските бежанци. Три партии влизат в парламента, ако изборите бяха днес, според социологическо проучване на АФИС. Тези и още новини, точно в 17. Благодаря ти, Милена. Кузмане, пас към теб. Примерно, гледам си Бумен Бъст телевизията, слушам си радиото, Бумен Бъст и тече, и ми става много интересна дискусията. И обаче имам собствен малък бизнес и поне имам идея за отваряне на такъв бизнес, баничарница. Си казвам, как на мене Social Plus може да ми е от полза, понеже чувам финансиране, така че аз да намеря капитала, който ми е нужен, да стартирам тази идея или, примерно, някакви хора млади, които имат някаква идея, как точно, какви са стъпките, които аз трябва да направя и какво мога да очаквам на среща. Обзето, понеже споменахте финансирането, мисля, че това е най-интересното, въпреки всичко. Как работи всъщност? Как работи? Първо искам да кажа, че много се радвам, че е интересен модела и ще помогнем да си отвориш тази баничарница на следния принцип. Трябва да се формулира като един бизнес модел. Силно казвам на бизнес план, по-скоро да опишеш идеята си или проекта си, да го качим като такъв на платформата, на онлайн платформата. И тук вече работи пазарния принцип. Ако хората го харесат, видят смисъл в него, те го финансират. Те се обръщат към вас и казват, имаме интерес? Или, как? Или има директна връзка? Всичко се случва в онлайн пространството. Има директна връзка, но тя е тристранна. Между нас, потребителите и респективно бизнесмена, бъдещия бизнесмен. Когато се наберат тези средства, това става чрез инвестиции, силно казвам, по-скоро пари, с които се помага. Те се разходват за създаването физически на този бизнес, закупуване на ДМА-та, НДА-та и така нататък. Отново всичко се закупува от търговски партньори в общността, когато това е възможно, ако не се търси реализации при външни доставчици. След като този бизнес е реализиран, в конкретния случай тази баничарница, която вярвам, че ще успее, да, защото ми се струва много добър баничар, той респективно трябва да възмезди по някакъв начин тези хора. Това е логиката по принцип, нали, на пазар. Това се случва, като той им предостави ексклузивно някаква отстъпка, да кажем, в единия му вид, която да е по-висока и по-голяма от стандартната, на хората, които са му помогнали. Mm-hmm. Тоест, той им го връща този жест, който те са направили към него, под формата на потребление на някаква преференциална цена от неговите стоки и услуги. По този начин той си създава бизнеса от 0 за 0 лева, създава си една лоялна клиентела, която му потребява на всичкото отгоре и стоката и му дава от ден първи един, да кажем, прогнозируем оборот. Когато му изтече ангажимента към тази група, който той предварително поема, да кажем, една година ще им дава тази отстъпка, казвам, че всичко е ориентировъчно, което си говорим в момента, за всеки проект, за всеки бизнес, всяка сфера се подхожда индивидуално. Когато изтече тази договорка, бизнесът юридически и физически преминава в негова собственост. Ясно. През това време ние имаме контрол и инструменти, с които да гарантираме на хората, които сме помогнали, че ще получат тази отстъпка. Благодарим за участието и поддържаме контакт. След определен период от време със сигурност ще те поканим пак, за да разкажеш как върви проекта и дали се развива, както ти и твоите колеги сте планирали в началото. Прекъсваме тук. Останете с новинарския блок на България онер и Милена Милутинова. Бумен Бъз продължава веднага след новините с нашите гости Емил Георгиев, Атанас Костов, доцент Владия Бориславова и Георги Стоев. Темата – интелектуалната собственост, за или против.